Não alterando a roupa de higiene. Não alterando. E acho que малко съдмило, но аз съм се родил в театър. Просто защото сме живели там. Били са бедни. Няма ли си партия, си живели в театър, примерно. Майка ми, актриса Мара Шопова, и баща ми, Христо Шопов, който е бил чиновник в театър. Не знам как да го опиша. Никога не съм се замислял. Някакъв особен аристократизъм носи. Децата беше като... като сън. Не знам. Той носи една тиха гордост, която много уважавам. В театъра съм бил поканен да дойда на този свят. Така. Нейната огромна аура, нейният вълшебен свят, не беше света на другите. Да, баща ми. Нещастието стана не през нощта, през една. Дойдоха и го поканиха на разговор. И го чакахме 40 дни. Ние седяхме на двора. Брат се отвори, влезе някакъв човек и почна да идва към влезе в двора. Майка ми извика, вижте, познавам. И се втурна към него. Това беше много сладно, много изначен. Не узнавае. Примерно през гробище. Да ми покаже гроба на дядо ми, когато аз не помня. И така шокирах се, като си бях името. Защо бях Христо, но Шоп. Който само малко, аз му си не проверявам се. Но така, беше странно усещане. Аз много трудно изкарах детството си света на бащата. Аз просто останах на пътя. Изключеното училище. Започна като общоговник. Просто аз трябваше да се боря, за да мога да излязвам тази копка на живота. Копка на стъртите си, а някаква мъртвешка хватка. Направи комунична на този малко по-предпладигнати хора, говорят.
съвети си така много подебели. Малко играят на фалшивото среща, което... Което моите детски очи облавяше и нещо не се виждаше престорено, нещо неистинско. И не исках, просто не исках. Аз бях овладян от музиката. От джаза специално. Като започнем от Дюк Елингтън, всичко възда. Така се искаки да си е на кларинет и саксофон. Даже бях една година ученик в музикалното училище в София. А обаче бях голям хобазарен. Тирихме много по вечеринки. Любителски риц, така. Бях се загубил в това пространство. А майка ме дърпаше. Тя усещаше, че мясото ми не е там. И само, защото станах един добър слушател, много лош инструменталист. Тя искаше и стана така, че аз нямах никакъв друг път. Това беше единственият път. Театър. Най-важната роля и според мен е най-доброто представление, което съм гледал въобще на живота си. Не имам повече. Когато той слизаше по стълбите, мисля, че слизаше. На мен тогава ми се струва, че слиза 10 минути по стълбите. Сигурно е било минута-две, което за нищо време наистина може да сравнявам с 10 минути, но невероятно. Просто страхотно впечатление ми направи. Изумително беше. Тогава разбрах за какво нещо има дете и да я носиш в себе си, за да можеш да я предадеш на публиката. Да се научат хората от това, не знаят какво се случва и ги просто ги грабнеш. Първото така професионално излизане на театър беше в една пиеса на Филогенов Мажик. Аз бях почти безсъзнание от уплах да излизам на сцената. А тя просто отвори колисата в тата и ме бутна на сцената. Аз не помнях как съм пребивавал там, какво съм правил, не знам. Честно за мен не знам. Само си спомням, че тя ме чакаше, прекръсти ме и ме прегърна.